Христос воскресе из мертвых, смерти о смерть попра, Иисус тим во гробе живот даруба. Честит празник на всички! Днес Святата ни църква празнува Успението на Свети Лука, архиепископ Симферополски и Кримски, който е и патрон на този храм. Днес се чества и иконата на Света Богородица Достойно Ест. И това е наистина голям празник за Святата ни православна църква. За Свети Лука какво можем да кажем? Той е наш съвременен светец. Той е изключителен по своята същност, защото е бил и доктор, и хирург по гнойна хирургия. Негова е местната упойка, от която всички днес се възползваме. Той е написал изключително много трудове, по които днес се обучават и съвременните студенти по медицина. Наистина изключителен човек и светец. Никога в живота си не е загубил пациент. И това всичко е било по неговата вяра в Бога, където е трябвало да оперира, просто е поставил едно кръстче с йод. И така, дори в полеви условия, в време на война също оперирал и е спасявал много хора от сигурна смърт. Днес е първото събитие на новия храм, който все още не е напълно готов. Строителството продължава. Какво ще се случва днес? Какво сте предвидили? Днес наистина от всичките години, откакто се строи този храм, за пръв път ще правим водосвет на мястото и то точно в деня на празника на Свети Лука. Това е по инициатива на църковното настоятелство. Освен на водосвета ще направим една благодарствена молитва. Да благодарим на Бога, че ни е изпратил Добруджа Билдинг като строител на този храм. Те го строят изцяло за собствена сметка, за което наистина сме изключително благодарни, защото без тях това дело ще да бъде направо невъзможно, защото средствата, които събираме, се събират с бавни темпове и ще да се случва много в годините това строителство, пък така с тях е наистина много по-лесно. Предвиден е днес да се раздаде и курбан на присъстващите, който е приготвен също от църковното настоятелство, което пак е за пръв път за празника на този храм. Кога ще бъде напълно готов храма да отвори врати за вярващите? Аз знам, че в момента, в който се затвори с купол, всичко вече ще се случва с много по-бързи темпове, защото имаме дарители, които искат да измажат църквата отвътре, имаме дарители и за санирането на храма. Надяваме се днес Общинския съвет да вземе решение и за дограмата и вярвам, че не е случайно, че точно на празника на този храм е сесията на Общинския съвет и че ще чуем и тази добра новина. Вчера от митрополита потвърдиха, че ще ни преведат 50 000 лева като дарение за храма. Така че нещата се случват. Въпросът е само да го покрием един път и всичко друго мисля, че ще стане много по-лесно, но всичко зависи от и Божието благословение върху този храм. Кой празник е най-реалистичен? Коледа? Великден? Или може би след година на деня на Свети Лука? Със сигурност е една година на този ден. Вярвам, че храма ще бъде покрит и че ще е затворен с дограма и че водосвета ще бъде вътре в самия храм. Надявам се така да бъде до година.